Здравейте, уважаеми зрители, това са новините в 12. Аз съм Петя Козева. Без субсидии за партиите, които не са купени от олигархията, няма да могат да функционират. Това заяви в сутрешния блок по телевизия Алфа народният представител от Атака Станислав Станилов. Той заяви още, че предложението партиите да бъдат лишени от субсидии е последният гвозди в ковчега на демокрацията. Аз мога да кажа от 15 годишната си практика, че без тези субсидии партиите, които не са купени от олигархията, партиите не могат да функционират. Всички партии сега, които останат без тези субсидии, една голяма част от тях ще изкризят, друга част парламентарно представени или не, друга част ще бъдат маша на олигархията. Маша на много богатите хора, които просто ще си купят партии, защото партиите няма откъде да ги вземат тези пари. Партиите са лишени по конституция от търговска дейност, т.е. няма откъде да спечелят пари. Във всички европейски държави субсидии има. Въпросът е как те се правят. В Германия, например, казва, че имало едно или две ли евро, там не се спомня на глас, обаче те са тези гласове са 17, тези пари са 17 евро. Но те минават през две или три фондации, които се издържат от държавата, на които парите са от държавата, и тези фондации пък финансират политическите партии. А сега това, което се предлага при нас, чистото лишаване на партиите от субсидии, е, как да кажа, последния воздей в ковчега на демокрацията. А като погледнем, като дойдат избори, погледнете цените на големите медии, които трябва да представят. Ти имаш там една задължителност, едни задължителни предавания, но, например, платените интервюта, с които най-много се злоупотребява, няколко хиляди лева на минута, имаш 20 минути примерно интервю, откъде се вземат тези големи пари. Хората, които толкова много гласуват и протестираха срещу тези партийни субсидии, ще бъдат горчиво разочаровани в своите предвиждания, че ще се случи нещо много добро. Не може да има... За да има пряка демокрация, която да не е представителна, трябва да се разработи съвсем друга система на управление, изпитана в Швейцария, но там тя е работена някъде около 200-300 години, за да получи този чистия вид, и той дава пропуски, но общо взето се движи. Само че Швейцария е много малка страна и там културният модел е твърде различен от останалите европейски. Зато и във всички европейски държави, независимо по какъв начин, партиите получават държавни субсидии. С хижите Ситняково и Саръгел не може да се случи това, което стана с царските конюшти. Още със стъпването си в длъжност съм издал заповед, с която категорично забранявам продажбата на държавни имоти. Така областният управител на Софийска област Илян Тодоров коментира опасенията на Симеон Сакскобургоцки, изразени в телевизионно интервю, че хижите Ситняково и Саръгел, които се намират на територията на Софийска област, ще последват съдбата на царските конюшни. Илян Тодоров подчертава, че за него продажбата на държавни имоти е напълно неприемлива. Затова в мандата му няма да бъде продаден нито един държавен имот, намиращ се на територията на областта. Припомняме, че Тодоров забрани продажбата на държавни имоти, като това беше една от първите заповеди, които издаде след встъпването си в длъжност. Надзорният съвет на Здравната каса подписа анекс към националния рамков договор с новите цени на част от клиничните пътеки. Очаква се до няколко дни той да бъде подписан и от управителния съвет на Лекарския съюз. Новите цени ще влязат в сила с задна дата от 1 юни. Надзорниците одобриха увеличението на част от клиничните пътеки за педиатрични и неонатологични грижи с до 30%. Според анекса в областта на неонатологията, увеличението на клиничните пътеки е от 1440 лева на 1670 лева. Увеличението на клиничните пътеки за лечение на деца е от 840 до 2400 лева. 100% е увеличена клиничната пътека за септични артрити и остеомиелити при деца под 18 годишна възраст на 2400 лева. С 30% се увеличават пътеките за диагностика и консервативно лечение на онкологични и онкохематологични заболявания, възникнали в детска възраст. За да се обезпечат финансово увеличените цени на клиничните пътеки, Надзорният съвет реши да се освободят 50 милиона лева от резерва на касата. Град Монтана отбелязва своя празник Деня на Свети Дух. Празничната програма започна с освещаване на едноименния храм в града Свети Дух. Той е най-голямата православна църква в Северо-Западна България.
На освещаването присъстваха видинския митрополит Данаил и ловченският митрополит Гавраил. Последва литийно шествие до площад Жеравица в центъра на града, където бе извършен тържествен водосвет. След него започна концерт на танцови състави от 16 страни, участващи в Международния фолклорен фестивал Монтана 2019. По традиция фестивалът започва в първия ден след пет десятница и за откриването си тази година е привлякал над 5000 гости от региона, страната и чужбина. Сред официалните гости на събитието е и заместник областният управител на Монтана от Атака, инженер Цветко Цветков. Празникът на града продължава през цялата седмица с многобройни и разнообразни изяви на различни фолклорни формации, танцови ансамбли и певчески групи. На 17 юни жителите на Ямбол отбелязват празника на града. От 1936 година насам той се чества винаги на Свети Дух. Корените на този празник са далеч назад във времето, когато се отбелязва храмовият празник на най-старата ямболска църква Света Троица. И тази сутрин там беше отслужена тържествена литургия, в която се включи и сливенският митрополит Йоаники. По-късно на централния площад пред сградата на общината се проведе официалната церемония за Деня на града. Веднага след това в градската ритуална зала започна тържествена сесия на местния общински съвет. Заседанието бе посветено на връчването на годишните награди на Ямбол. Двама са отличените със званието почетен гражданин на Ямбол. Архитект Любомир Семерджиев посмъртно, чийто екип проектира няколко обекта от инфраструктурата, и инженер Илия Илиев с принос за изграждането на жилищни комплекси и административни сгради през годините. Голямата награда на Ямбол беше връчена на известния бизнесмен и общественик Стефан Личев, който преди няколко месеца направи дарение за обогатяването на културния живот на града. С много добро чувство правя. Все пак това е града, в който аз живея, семейството ми, фамилията, и знаете, моите деца могат да живеят навсякъде из България, дори посетено си живеят в Ямбол. И затова така изпитвам топло чувство. Тържествата, посветени на празника на Ямбол, продължават с различни прояви и през следващите дни. Руските изтребители Су-27 са прихванали стратегически бомбардировачи на военновъздушните сили на Съединените щати. Инцидентите са станали в Черно и Балтийско море. Това съобщиха в понеделник от Националния център за управление на отбраната на Руската федерация. На 17 юни 2019 година екипажите на руските Су-27 от военновъздушните сили прихванаха стратегическите бомбардировачи B-52H на американските военновъздушни сили, които се приближаваха към държавната граница на Руската федерация в Черно и Балтийско море, заяви ТАСС. Агенцията уточнява, че не са допуснати нарушения на държавната граница на Русия. Полетите на руски самолети са извършени в строго съответствие с международните правила за използване на въздушното пространство. На 10 юни Су-27 бе вдигнат, за да прихване разузнавателен самолет RC-135 на военновъздушните сили на САЩ и Гълфстрим на шведските ВВС близо до руската граница над Балтийско море, където се провеждаха учения на НАТО. Припомняме, че в последните месеци американски ядрени бомбардировачи често летят покрай руските граници и така способстват за засилване на военното напрежение. Припомняме също, че тези провокации са съчетани с постоянни обвинения от американска страна, без никакви доказателства за това, че Русия уж нарушавала договорите. Първо по договора за ракетите със среден и малък обсек, а сега обвиненията са относно договора за всеобхватна забрана на ядрените изпитания. Това поведение се оценява от редица експерти като стъпка на САЩ за прекратяване на договора за стратегическите настъпателни въоръжения, което би заплашило световната сигурност и увеличава многократно ядрената заплаха, за което алармираха и от ООН. Всичко това съчетано с анонсите на бившия външен министър Соломон Паси за разполагането на ядрено оръжие на Балканите, както и обтягането на отношенията между Турция и САЩ, и слуховете за предстоящите
предстоящо прехвърляне на въоръжението от база Инджирлик предизвиква тревога и изисква реакция за противопоставянето на евентуални планове за разполагането на ядрено оръжие на Балканите и у нас, което би ни превърнало в легитимна мишена на евентуален руски ответен удар при провокация от наша територия. Обвиненията на Съединените щати към Русия за нарушаване на договора за всеобхватна забрана на ядрените опити може да се разглеждат като подготовка на Вашингтон за провеждането на ядрени изпитания. Това се съобщава в коментар на сайта на Руското външно министерство. Още веднъж подчертаваме, че всички такива обвинения са абсолютно безпочвени. Те не могат да се разглеждат по друг начин, освен като прикритие на стъпките на самия Вашингтон по излизане от договора за всеобхватна забрана на ядрените опити и възобновяване на пълномащабни ядрени изпитания, посочват от ведомството. Допълва се, че обвиненията в адрес на Москва се явяват неоснователни и служат за повод за излизане на Вашингтон от договора за всеобхватна забрана на ядрените опити. Като пример от Министерството посочва аналогичната ситуация с излизането на САЩ от договора за ракетите със среден и малък обсек на действие и подчертават, че САЩ дори не са се потрудили да измислят нова схема за осъществяването на своите планове. По всяка вероятност, в скоро време следва да очакваме заявление от администрацията на САЩ за това, че тя не счита за възможно да остане в договора за всеобхватна забрана на ядрените опити, който уж се нарушава от други участници в него, посочват от Руското външно министерство. На 13 юни американското военно разузнаване обвини Русия в провеждане на тайни ядрени изпитания с малка мощност. При това детайли и доказателства американската страна не приведе за пореден път. Аналогични обвинения от страна на САЩ прозвучаха и през май тази година. Обаче, по-късно директорът на военното разузнаване на САЩ, Робърт Ашли, под натиска на медиите, които искаха доказателства, промени формулировката, пояснявайки, че Русия разполага с потенциал за ядрени изпитания. Освен това, в организацията на договора за всеобхватна забрана на ядрените изпитания заявиха, че международната система за мониторинг не е фиксирала никаква необичайна активност на руска територия. Експертът на Центъра за изследване на проблемите на сигурността към Руската академия на науките Константин Блохин предположи в разговор с Известия, че американците са започнали да нагнетяват информационния фон за възможен отказ от продължаване и излизане от договора за стратегическите настъпателни въоръжения. На 2 февруари Вашингтон започна процедурата по излизане от договора за ракетите със среден и малък обсек, обвинявайки Москва в неизпълнение на точки от документа заради руската ракета 9М729. От Руското министерство на отбраната опровергаха всички заявления за нарушаване на договора, показвайки въпросната ракета на брифинг за чуждестранните военни аташета през януари тази година. Представителите на САЩ и много западни страни обаче не пристигнаха на мероприятието. Полски моряци повредиха голям десантен кораб по време на учение на НАТО. Напиращите да провокират Русия сами си на наш защити по време на учение, докато щатите прехвърлят още войски по руските граници. Непрекъснатите учения на НАТО често биват определени като маневри, като начин да замаскираш някак предислоцирането на ново въоръжение и войска. Докато текат ученията на претендиращия за всемогъщество военен блок, зачестяват и случаите на фарсови истории. Полски военнослужещи успяха да блокират големия десантен кораб Гнездо по време на ученията Балтопс 2019 в Балтийско море. За инцидента съобщи прессекретаря на 8-ма крайбрежна флотилия на полските военноморски сили Гжегош Левандовски. По думите му, екипажът на кораба е отработвал десант на брега, когато съдът се е сблъскал с подводни обекти, които са повредили обшивката на дъното. В резултат на инцидента няма пострадали. Припомняме, че ученията на агресивния алианс започнаха още по-ефектно. Десант на НАТО атакува плаж с почиващи в град Паланга, Литва.
Пред неволните зрители се разиграха ученията, които включваха танкове, пехотинци, десант и авиация. В същото време НАТО продължава да увеличава своето военно присъствие в Източна Европа. По-рано стана ясно, че военнослужещи на САЩ ще бъдат разположени в 6 района в Полша. В момента в страната са дислоцирани 4500 американски войници. Вашингтон не иска война с Иран, но обмисля пълна гама от контрамерки в региона. Това съобщи държавният секретар на Съединените щати Майк Помпео. Политикът подчерта, че нежеланието за война е ясно изразено от американския президент Доналд Тръмп. Информацията е на ТАСС. Помпео още веднъж обяви, че Иран е атакувал двата танкера в Оманския залив преди дни и дори обяви, че Вашингтон има доказателства, но се въздържа от подробности. Разбира се, Помпео припомни какви мерки ще предприемат Съединените щати за сдържане на Иран. И в същото време САЩ гарантират свободата на корабоплаването през пролива. На свой ред говорителят на иранския парламент Али Лариджани обаче обвини Съединените щати за атаката и посочи, че обвиненията срещу Техеран са към американските икономически санкции. Междувременно стана известно, че след нападението на танкери в Оманския залив, Великобритания ще изпрати стотици морски пехотинци в Персийския залив за защита на своите кораби. Пехотинците ще бъдат дислоцирани в британската военноморска база в Бахрейн. Те ще патрулират във водите на Персийския залив и ще охраняват военни и търговски кораби. Припомниме, че след инцидента в Оманския залив, без предоставяне на каквито и да било доказателства от американска страна, побързаха да обвинят елитната революционна гвардия на Иран. Така две официални лица пожелали анонимност, цитирани от Вашингтон Пост, са заявили пред репортери, че атаката носи ирански отпечатък. От своя страна, иранската мисия в ООН отрече каквато и да е намеса и определи обвиненията на Вашингтон като подстрекаващи и иранофобски. Следва да се отбележи, че Вашингтон продължава да оказва максимален натиск срещу Техеран, за да застави режимът да води преговори. Миналия месец Съединените американски щати изпратиха в района на Персийския залив ударна група самолетоносачи и бомбардировачи, а също така разположиха зенитно-ракетния комплекс Patriot, като красноречив сигнал срещу Иран. В отговор на тези действия, президентът на Иран Хасан Рухани призова страната да се съпротивлява и да се обедини срещу натиска на САЩ. Напрежението между Съединените американски щати и Иран може да бъде проследено до Ислямската революция в богатия на природни ресурси Иран през 1979 година. Тогава бе свален прозападният шах и установен антиамерикански режим на негово място, който управлява и до днес. Твърденията в медиите, че Русия има интерес към победата на десните партии в изборите за Европейския парламент са абсурдни. Това каза заместник секретарият на Съвета за сигурност на Русия Александър Венетков в интервю за Русийска газета. Трябва да се има предвид, че в Европа няма проруски или антируски партии. Политиците, които са добре настроени към нашата страна и подкрепят изграждането на конструктивни отношения с нея, са представени в редиците на всички европейски партии, каза Венедиктов. По думите му, да се залепва етикетът «приятели на Москва» на десните и евроскептиците в Европа е абсурдно. Това, в което Русия наистина има интерес, е силна и стабилна Европа, където държавите не са проводници на чужди интереси, а изграждат отношенията си с външните партньори въз основа на техните собствени национални приоритети и интереси в областта на европейската сигурност, уточни руският политик. По-рано евроскептиците в Европарламента се обявиха срещу удължаването на антируските санкции. Така на 13 юни представителят на новата фракция «Идентичност и демокрация» в Европейският парламент евродепутатът от Германия Йорк Меутен заяви, че те не виждат смисъл в удължаването на санкциите срещу Русия. Според Меутен е по-добре да се използва прагматичен подход, за да има добро взаимодействие с Руската федерация. По-рано министър-председателят на федералната провинция на Германия Долна Саксония Штефан Вайл също призова за отмяна на санкциите срещу Русия. Преди дни в Конгреса на Съединените американски щати представиха отчет за изборите в Европарламента, в който се казва, че укрепването на позициите на евроскептиците може да повлияе върху отношенията на Брюксел с Вашингтон.
Още през 2017 година руският външен министър Сергей Лавров заяви, че Русия иска да вижда стабилен Европейски съюз, а през 2014 година руският дипломат предупреди, че санкциите срещу Русия могат да се окажат като бумеранг за тези, които ги използват. Следва да се отбележи, че в последно време все повече политици в Европа призовават за премахването на антируските санкции, тъй като те не са продуктивни и подриват икономиката на европейските страни. Същевременно темпът на нарастване на руската икономика се е увеличил през миналата 2018 година, а инфлацията остава ниска. Това съобщи Световната банка в своя световен икономически доклад за 2019 година. Според доклада Русия има сравнително ниска, но стабилна инфлация и увеличено производство на петрол. В резултат на силната вътрешна активност, руската икономика се развива с темп от 1,6% през 2018. Припомняме, че Съединените щати и Европейският съюз наложиха санкции на Русия след присъединяването на полуостров Крим към състава на Руската федерация. След държавния преврат в Украина през февруари 2014 година, властите на Крим и град Севастопол проведоха референдум по въпроса за присъединяването към състава на Русия. В него участваха над 80% от имащите право на глас. За присъединяване към Руската федерация гласуваха 96,7% в Крим и 95,6% в Севастопол. Въпреки убедителните резултати от референдума, Украина, Съединените американски щати и Европейският съюз отказват да признаят Крим като част от Русия. Москва многократно е заявявала, че жителите на полуострова са взели решението по демократичен път, в пълно съответствие на международното право и устава на ООН. Неотдавна руският президент Владимир Путин обяви, че темата за Крим е окончателно затворена и повече не подлежи на обсъждане. Следете новините ни и на сайта www.alfa.bg. Гледайте Държавата днес в 18 часа. Веднага след това и на жълтите павета с Ивелин Николов. Хубав ден от екипа ни!